Вие гледате предаването Чарт, една продукция на телевизия България On Air, която ви представя любопитни и актуални класации от различни сфери на бизнеса. Изумителни футуристични тунели, странни обществени сгради, небостъргачи или цели селища. Това ще видите в ранглистата ни, посветена на архитектурата днес. Представяме ви най-впечатляващите архитектурни проекти на годината. Една класация на реномираното издание за архитектура Azur Magazine. На 10-та позиция в чарта на най-впечатляващите архитектурни проекти на изминалата година е една иновативна къща в Токио. Архитектът Соо Фуджимото е създал дом от стъкло, в който трудно можете да определите дали сте вън или вътре. Това не е дом за всеки, но една двойка в Токио решава да живее в стъклена къща, която на практика няма стени, и го приема като вълнуващ социален експеримент. Проектиран от известният с нестандартните си възгледи в архитектурата Соо Фуджимото, домът не е високо бюджетен, разположен е на малък парцел, а къщичката е в типично японски стил, крайно малка като квадратура, само 46 квадрата и половина. Заобиколена от сгради в свръхзаселения район, в който е издигната. Архитектът разпростира вътрешността на къщата на 21 различни подови плочи, които осигуряват 21 различни пространства. Всяка една стая е като клон на дърво, където хората могат буквално да кацнат. Това споделя самия Соо Фуджимото. Неговата шокиращо открита прозрачна къща, построена преди месеци, е на 10-то място в днешния чарт. Сега да видим, що за сграда е поставена на 9-та позиция. През 2012 година бе построена още една емблематична сграда, в която са инвестирани милиони евро. Това е небостъргача на CCTV в Пекин. Телевизионният канал се прослави с иновативния си офис, проектиран от колосите в архитектурата Рем Колхаас и Оле Шерен. Макар да не е най-високата сграда в Китай, кулата за видеонаблюдение Ома, както я наричат, е от най-емблематичните за Пекин. Проектът е стартиран през далечната 2002 година и е отнел точно 10 години до абсолютната му реализация. Дизайнерите определят сградата като тромава, а гражданите се е нарекли, цитирам, големите гащи, заради формата на панталон, която има. В
Въпреки че не всички я намират за красива, тя е една от сериозните инвестиции в Пекин и се води архитектурно постижение заради нестандартната си форма. Двете кули са сняти в горната и долната си част и по този начин следват една непрекъсната линия в рамките на целия проект. Взаимосвързани дейности са разположени в цялата сграда, като са създадени условия за динамична социална комуникация между отделните департаменти в компанията. Заради световната слава на емблематичната сграда, тя ще се превърне в забележителност, привличаща туристи. И в този смисъл ще има своята важна роля и за туристическата индустрия на Китай. За да се превърне в туристическа атракция, собствениците замислят да предлагат услуга панорамно разглеждане на архитектурната забележителност отвътре. Тази услуга ще бъде водена от туристически гид. Ще бъде представена и любопитната и 10-годишна история на построяването. Всичко това се планира да бъде предложено срещу скромната сума от $20 за пропуск. В днешния чарт на най-впечатляващите архитектурни проекти на изминалата година се подрежда не сграда, не частен дом, а един вдъхновяващ футуристичен мост. През месец март миналата година Калгари преряза лентата на зрелищната нова пешеходна зона, която има и платно за колоездачи. Автор на този ярко-червен авангарден мост е испански архитект Сантьяго Калатрава. Туманената конструкция обхваща 130 метра и свързва центъра на града с жилищните райони от другата страна на река Боу. С блестящо алено покритие на екстериора и бяла вътрешност, дълъг и с опростена структура, този мост има стъклен покрив и интегрира в себе си линейно осветление, което е особено атрактивно през нощта. Специално платно за велосипедистите преминава в центъра на пешеходния трафик. Пешеходците пък се придвижват по обширни тротуари от двете страни и се наслаждават на живописната гледка, която се открива буквално във всички посоки. Жителите на Калгари дълго време протестираха срещу изключително високата цена на тази забележителност – над 3 милиона и 500 хиляди евро. Но след като моста бе открит, протестите мигновено утихнаха. Отворен от около година, този мост се превърна в арена на редица стрит-паради, перформанси и много други забавления. И той стана туристическа атракция за Калгари. След откриването му бе отбелязан ръст в туризма тук. Статистиката сочи, че над 6000 души сега ползват моста дневно, което е много по-голям брой от очаквания.
На седма позиция в чарта на най-впечатляващите архитектурни проекти за изминалата година виждаме абсолютно иновативния руски павилион на таз годишното биенале за архитектура. Идеята на групата проектанти от компанията REDGE е повече от впечатляваща. Руския павилион предлага на посетителите едно различно модерно визуално изживяване. Всеки сантиметър от купола е осветен, за да се виждат добре множеството QR-кодове, пръснати навсякъде около вас. Всеки посетител, оказал се в руския павилион, получава красив iPad и като насочва таблета към отделните кодове, успява да генерира на екрана му снимки и видеоинформация за отделните обекти. Психологическият ефект, който влияе на всеки един посетител, е незаменим. Тази архитектурна забележителност доставя уникалното усещане, че си в центъра на огромно количество невидима информация, засекретена и кодирана. А ти притежаваш вълшебния ключ към нея. Нещо като съвременния Индиана Джонс. Всички кодове представят отделни елементи от изграждащата се в момента в Русия силиконова долина. Преди да ви покажем кое архитектурно постижение от изминалите 365 дни е на шеста позиция в днешния чарт и какво е забележителното около него, нека си припомним класацията до този момент. На 10-та позиция в чарта на най-впечатляващите архитектурни проекти на изминалата година е една иновативна къща в Токио. Архитектът Соо Фуджимото е създал дом от стъкло, в който трудно можете да определите дали сте вън или вътре. Това не е дом за всеки, но една двойка в Токио решава да живее в стъклена къща, която на практика няма стени, и го приема като вълнуващ социален експеримент. През 2012 година бе построена още една емблематична сграда, в която са инвестирани милиони евро. Това е небостъргача на CCTV в Пекин. Телевизионният канал се прослави с иновативния си офис, проектиран от колосите в архитектурата – Рем Колхаас и Оле Шерен. На 8-ма позиция в днешния чарт на най-впечатляващите архитектурни проекти на изминалата година се подрежда не сграда, не частен дом, а един вдъхновяващ футуристичен мост. През месец март миналата година Калгари преряза лентата на зрелищната нова пешеходна зона, която има и платно за колоездачи. Автор на този ярко-червен авангарден мост е испански архитект Сантьяго Калатрава. На 7-ма позиция в чарта на най-впечатляващите архитектурни проекти за изминалата година виждаме абсолютно иновативния руски павилион на таз годишното биенале за архитектура. Идеята на групата проектанти от компанията REDGE е повече от впечатляваща. Руския павилион предлага на посетителите едно различно модерно визуално изживяване.
Ето, че сме на шеста позиция в чарта на най-атрактивните архитектурни проекти на годината. Тук виждаме Париж Арт Мюзиум в Лонг Айланд. Този проект трябва да бъде осъществен за колосалната сума от 80 милиона долара. Автори са швейцарската фирма Herzog & de Meuron. Архитектите обаче бяха принудени да се върнат на чертожната дъска и да представят по-скромно предложение заради финансовата криза. Първоначалният бюджет от 80 милиона трябваше да бъде трикратно съкратен. Отворен от месец ноември насам, новият музей е не по-малко впечатляващ от първоначалният план за 80 милиона, макар на етикета на сградата в крайна сметка да четем цена от 28 милиона. Подобен на дълга плевня, простираща се 193 метра и множество галерии, този музей е съчетал съвременното и носталгията по миналото. Тук са подредени в два реда по централния коридор вдъхновяващи произведения на изкуството. Най-впечатляващата част обаче си остава екстериорът. Извън габаритен метален покрив образува гигантска буква W и предлага сенчеста веранда около цялата сграда. От изданието Azur Magazine определят именно този музей като свой фаворит. Кои са сградите заели челните 5 места в чарта на най-впечатляващите архитектурни проекти за изминалата година, ще разберете от втората част на проекта ни. Желаем ви приятни минути с програмата на телевизия България On Air. Не сменяйте канала. Благодарим ви, че избрахте нас.